Готов съм. Здравейте на всички! Не случайно съм тук. Днешният ден е по-известен още като Щедрият вторник. За мен лично всеки ден трябва да бъде Щедрият ден и всеки ден човек трябва да дава, да помага и да бъде насреща на хората в нужда. Избрал съм си тази опора до мен. Това е каузата на мисия Криле по повод тяхната 20 годишнина и идеята да подкрепят 20 деца в нужда, които да развият своите хобита, силни страни, силни качества. Нещо уникално и благородно. Ние като клуб, Боен клуб Атила, ще подкрепим тази кауза на предстоящото ни коледно парти. Но пак казвам, днес и всеки един ден са повод да помогнем на хората и на децата, които имат нуждичка. По-горчено от това в предстоящите коледни празници да накараме да вярват в коледния дух и коледната мечта.